скъпи приятели, аз съм Ицо от Бордилайтс, а вие сте с поредния епизод на Месецът един геймър, този път посветен на месец май. Бързам веднага да кажа за тези от вас, които не са запознати. Месецът на един геймър е видеопоредица, двугодишна видеопоредица, в която аз ви давам предложения за тематични настолни игри, тематично свързани с събития, рождени дати или дата на смърт на известни личности, празници, други интересни куриози и факти, случили се през конкретния месец. А този епизод е посветен на месец май. Този епизод е малко по-различен, както предходният посветен на април, по простата причина, че миналата година не можах да направя епизод посветен на месец май, така че този път няма да ви дам 5 игри, а отново ще ви предложа 10 игри, 10 игри свързани с събития, празници, поводи, интересни случки, известни личности, по някакъв начин свързани с месец май. Без да се бавя повече, веднага започвам с първото предложение, което е свързано с едно историческо събитие от епохата на Великите географски открития. Знаете, че имам известна слабост към тях. На 20 май 1498 година големият португалски мореплавател Вашко да Гама достига до Индия, ставайки за първи път и всъщност първият европеец достигнал до Индия и осъществявайки целта на своето пътуване, а именно откриването на нов път до Индия покрай континента Африка. За да ви предложа подходяща игра в тази тема, съм се спрял на Сейлото Индия. Сейлото Индия на големия японски дизайнер Хисаши Хаяши, за който съм говорил няколко пъти. В Сейлото Индия вие управлявате търговски компании, ако не се лъжа, португалски търговски компании, които трябва да доплават до Индия, всъщност превозват стоки. Играта е изключително интересна, тя е много малка игричка в една малка кутийка, може би с размерите на, ето тук виждаме едно ханаби, в ето такава подобна кутийка е и Сейлото Индия, и типично за Хисаши Хаяши, типично за японския дизайнер, има много малко компоненти, с които обаче получавате една много богата игра. Основната цел на играта е Area Movement, движение на вашите пионки, има лек worker placement, а също така и Action System, Action Point System, в смисъл използвате Action Point-ове, имате точки действия, с които извършвате определени движения на вашите корабчета, на вашите пионки всъщност, които представляват вашите моряци, вашите капитани и така нататък, за да достигнете до Индия. Така че първото предложение за месец един геймер май, Sail to India на Хисаши Хаяши. Продължаваме отново с историческите събития. На 4 май 1904 година Съединените американски щати започват строежа на Панамския канал. Естествено има основните игри, както знаете, са много богати от към тема. И съвсем нормално аз попаднах на игра, свързана с Панамския канал, и това е Panamax. Panamax е изключително тежка, сериозна, дълбока стратегическа евроигра, която за мнозина от вас най-вероятно няма да се харесва, но аз на мен лично ми допада. Всъщност вие сте компании, които оперират в свободната така от акцизи, от мита, ако не се лъжа, зона около Панамския канал, прекарвайки стоки напред и назад през канала с кораби, отново залагайки на worker placement-а. Всъщност това отново е една сериозна стратегическа игра, но за разлика от Сейлото Индия, отново с така морска тематика в нея, но в Панамакс нещата са доста по-мащабни, доста по-големи и доста по-дълбоки. Така че второто предложение днес – Панамакс. Третото предложение е свързано с едно малко абсурдно събитие от наша гледна точка. На 6 май 1626 година холандският колонист Питър Минуит успява да купи Манхатънският остров от местните индиански племена, като за целта той им плаща 60 гулдена. 60 гулдена обърнати в съвременни пари са някъде около 1000 долара. Може да се представите за каква ниска цена. А играта, която аз ви препоръчвам за това събитие, е Манхатън на Андреа Сейфарт, дизайнерът на Пуерто Рико. Манхатън е стара игра. Манхатън е игра от 1994 година, в която вие строите небостъргачи. Всъщност е Area Control игра, в която вие строите небостъргачи. Защо обаче ви предлагам, тя е малко трудно да се намери, защото очаквам и доколкото разбрах, предстои издаването на нова версия на Манхатън, която се очаква от голяма част от феновете на оригиналната игра. И въобще, това е някаква чешка вече настолна игра, ако не се лъжа носител на Spiel des Jahres, не съм много сигурен, но мисля, че беше носител, с класически дизайнер Андреа Сейфарт и тема свързана с Манхатън. Така че, номер 3 Манхатън всъщност. Бързам веднага към следващото предложение, то е свързано с едно митично чудовище. На 22 май 1933 година е документирана първата поява на Неси, чудовището от езерото Лох Нес в Шотландия. Иска да ви препоръчам една игра в чудовището, казвам, че съм ви препоръчал ужасно много такива игри, затова се спрях на една, която не съм. Спрях се на Абис. Абис на Бруно Катала и Шарлс Шевърлиер. Абис, ако трябва така да го кажем, е сет колекшн игра с търгове в нея и с драфт на карти.
Изключително красива игра, една от най-красивите игри и до ден днешен, която може да намерите на пазара. Играта на, мисля, че 3-4 години. На първо време играта изглежда много лесна, много лековата и доста насочена по-скоро за начинаещи, за новации в хобите и така нататък, но играйки малко АБ ще разберете, че всъщност играта е доста сериозна. В нея вие колекционирате едни перли и общото се опитвате да трупате точки, влизайки в ролята, използвайки ролята на различни подводни, как да нарека, същества, които всъщност са някакъв подводен народ, нали? Който включва своите лордове, които са, да кажем, октоподи, кракени и така нататък. Брилянтни илюстрации, брилянтни компоненти, една изненадващо добра игра, която някакси остана на заден план, продължава да остана на заден план. Хвърлете едно око, ако не сте го правили, Абис на Бруно Катава, четвъртото предложение днес. Петото предложение е свързано с 1 май, Деня на труда, Международния ден на труда. Трябваше по някакъв начин да ви препоръчам игра, свързана с Деня на труда. Тук някъде ще сложа линк към моите топ worker placement игри, игри с поставяне на работници, едно видео, което направих миналата година, ако не се лъжа, може да му хвърлите едно око. И сега отново исках да ви препоръчам игра с worker placement механика, такава, която никой не съм ми препоръчвал и се спрях на Анахрони. Анахрони е игра от миналата година, изключително огромна, мащабна игра. Голяма както като компоненти, така и като дълбочина, така и като използвани механики. Анахрони е игра, която се развива в бъдещето, която Земята е приключила, така да се каже, едно постапокалиптично бъдеще, честото е приключило, възстановило се е след някакъв ядерна катастрофа и така нататък, в далечното бъдеще, но това, което човечеството успява да направи, е пътуване във времето. Именно това е уникалната характеристика на Анахрони като игра, че това е игра, разчитаща в темата си на пътуването във времето, а използващо го и като механика. В ходовете на Анахрони вие ще имате възможност да изпращате материали, ресурси, работници на самия себе си в миналото, а когато достигнете до бъдещето, ще трябва да ги плащате. В смисъл, изключително интересна игра, горещо ви препоръчвам, малко е скъпичка, мисля, че все още се намира, малко отблъсква с цената си и с мащабността си. Много голяма и много мащабна игра, но горещо ви препоръчвам. Петото предложение днес – Анахрони. Стигаме и до шестото предложение, с което трябва да отбележим един рожден ден. На 22 май 1859 г. в Единбург, Шотландия, се ражда Артър Конан Дойл. По-късно известен като сър Артър Конан Дойл, а най-много известен като авторът на Шерлок Холмс. Очаквате най-вероятно какво ще последва, а именно игри с Шерлок Холмс. Игри, посветени на най-популярния и известен детектив. В тази категория може да сложите Шерлок Холмс Консултинг Детектив, може да сложите Уотсън и Холмс, една игра, която се появи наскоро, може да сложите Бейкър Стрийт и много други игри. Това са игри, които са страшно много, една много популярна тема в настолните игри. Съвсем спокойно може да сложите и други игри с някакви такива детективски, ако мога така да нарека теми, но шестото предложение днес – игри, посветени на Шерлок Холмс. Бързам веднага с следващото предложение. Следващото предложение е свързано с още едно легендарно, така би го нарекал, историческо събитие. Даже това е историческа експедиция, която започва на 4 май 1804 година, лично с благословията на американския президент Томас Джеферсон, когато американският капитан от американската армия Мериуедър Луис и пътешественика и следовател, учен, ако не се лъжа, Уилям Кларк, започват една изключително важна в американската история експедиция, която стартира на тази дата от Сент Луис, а целта е да достигне до Пасифика, до Тихоокеанското крайбрежие. Експедицията завършва 2 години по-късно, 23 септември 1806 година, като по пътя си експедицията, водена от Луис и Кларк, успява да открие нови животински видове в Северна Америка, успява да пропътува от единия бряг на северноамериканския континент до другия, откриват се нови животински видове, нови растения, нови местности, изследователите влизат в контакт с страшно много местни индиански племена. Едно от най-забележителните неща, между другото, в тази експедиция е, че тя е изключително мирна. По пътя си тя не влиза в контакт с нищо. Има, мисля, че един или два смъртни случая в цялата експедиция. Един от хората се разболява, смисъл, те са свързани с болест, с по-естествени причини. Среща се с страшно много индиански племена, местни племена, но с всички експедицията успява да намери някакъв общ език и да премине през това. Каква игра да ви препоръчвам, свързана с това, тази легендарна експедиция, която между другото е изключително успешна, експедицията на Луис и Кларк? Ами две игри има на пазара, те се появиха една след друга. Първата се казва Луис и Кларк. Естествено, аз ще ви препоръчвам втората, която се казва Discoveries. Discoveries е игра с зарове. Всъщност, това е версията с зарове на Луис и Кларк. Но, за разлика от Луис и Кларк, която е доста по-дълга, доста по-протяжна игра, която няма доста време, опитвайки се да представя в настолен вариант експедицията на двамата
изследователи. Версията с зарове е доста по-бърза, в която вие всъщност играете с карти и с зарове, фърляйки зарове малко като в яци, в стил яци, мачвайки различни видове символи, с цел да движите експедицията напред. Именно затова едно топ предложение, една от любимите ми игри, смея да го твърдя, която обаче не получава много любов, така че открите и я дайте, защото тя наистина заслужава Discoveries. Продължавам нататък със следващото събитие и всъщност със следващото предложение, което мисля, че е предложение номер 8, ако не се лъжа, и то е свързано с May the 4th. May the 4th или 4 май. А за тези от вас, които са така нърдове, ако мога така и нарека като мен, това естествено е международният ден на Междузвездни войни. Май месец е свързан по абсолютно всякакъв начин с Междузвездни войни, с тази велика филмова поредица. Първият филм от поредицата излиза на 25 май 1977 година. През май месец на 14 май е роден и самия автор на поредицата, Джордж Лукас. А 4 май, от съкращението May the 4th, е официалният и международен ден на Междузвездни войни. Така че май месец е идеалният месец, който да играете тематично на столни игри с тема Междузвездни войни. Такива може да намерите страшно много. Пазара буквално е за тук, някъде зад мен. А да, даже се виждат. Ето ги, две от тях, една от които ще ви препоръчам. Лично обаче, ако трябва да се спрена една, то ще се спрена ето тази Star Wars Rebellion на Fantasy Flight Games, игра от преди 2 години, ако не се лъжа. Star Wars Rebellion е Hidden Movement игра. Това е игра за двама. По-скоро за двама, макар че може да се играе за четирима, в които един играч влиза в ролята на империята, а другия в ролята на бунтовниците, като целта на играча, който играе с империята, е да открие тайната база на бунтовниците и да я унищожи, а този, който играе с бунтовниците, естествено, е да оцелее и да разрасне въстанието в цялата галактика. Star Wars Rebellion всъщност е оригиналната филмова трилогия в кутия. Е доста голяма, доста масивна игра, няма да я вадя тук. Виждате, кутията е много голяма, от тия големите кофин кутии на Fantasy Flight Games. С страшно много пластмасови миниатюри вътре, самолетчета, корабчета, войнчета и така нататък. И с абсолютно всички епохални, би ги нарекал, събития от оригиналната филмова трилогия, които може да ги намерите тук и да ги пресъздадете, а дори и да ги промените. Защо не? Във вашия вариант не Хан Соло да бъде замразен, а примерно да бъде замразен Люк Скайуокър. Така че това остава на вас. Отпразнувайте Международния ден на Междузвездни войни, ако мога така му нарека, а моето предложение за начина, по който да го отпразнувате, е Star Wars Rebellion. Третото предложение днес е свързано с отново една култова фигура, част вече от поп-културата, ако мога така да кажа, но по-скоро е свързано с първата публикация на роман, посветен на нея. На 18 май 1897 година Брам Стокър, ирландският писател Брам Стокър, за първи път публикува своето епохално произведение, ако мога така да нарека, Дракула. Всичко останало, мисля, че няма нужда да ви обяснявам, нямаше как да пропусна това събитие, случило се през 1897 и да ви препоръчам най-готината, естествено, игра с вампири, лично според мен, на столна игра, най-готината игра посветена на легендарния граф Дракула, а именно Fury of Dracula. Fury of Dracula отново игра с Hidden Movement, един от играчите влиза в ролята на самия така кръвожаден и страховит господар, или мога така да кажа, на всички вампири, и се опитва да се движи тайно по картата на Европа и да разпръсква вампирската зараза по целия свят. Останалите играчи влизат в ролята на легендарни ловци, Ван Хелзинг, Мина Харкър и така нататък, които се опитват да го спрат преди да изтекат 3 седмици, в които той ще се движи свободно из градовете на Европа. Ако не успеят да го спрат горе-долу за това време, те губят играта и вечен мрак се спуска над Европа. Брилянтна, гениална игра, на пазара все още трудно откриваема. Има 3 издания. Последното, трето издание, се появи преди няколко години. Третото издание, Third Edition на Fury of Dracula, излезе много бързо out of print. В същото време Fantasy Flight Games, които го издадаха, загубиха правата върху него. Смяташе се, че играта повече няма да се появи. За щастие, WizKids придобиха правата, влязаха в контакт с Gamers Workshop, които всъщност са собствениците на правата на тази игра. И на пазара предстои в тази година да се появи четвърто издание на Fury of Dracula, което всъщност ще бъде запазване на оригиналното издание, на предишното трето издание на Fantasy Flight Games, само че ще получим може би 1-2 туйка в правилата и бодисани фигурки вътре в кутията, с които да играете. Най-важното, което всъщност ще получим, е, че тази игра ще бъде отново на пазара за всички тези от вас, които знам, че те не са никак малко проявяват интерес към нея. Предпоследното предложение за днешния ден. Велика игра, задължително я пройдете. Fury of Dracula. И то предложението за месец на един геймер през май е свързано с още едно историческо събитие. На 7 май 1429 година, в разгара на 100 годишната война, девата, френската дева Жана Дарк, едно
малко, едно момиченце, 18 годишно, 19 годишно, не, 18 годишно, което се лъжи по това време, успява да разбие, не само естествено, с помощта на френските рицари, успява да разбие обсадата на английската обсада над Орлеан, един от важните френски градове по това време и всъщност да започне обрата в 100 годишната война. За да отбележи това събитие, може би някои от вас се досещат, ще ви препоръчам една игра, която е кръстена, макар и в нея да няма нищо, това историческо събитие е кръстена на въпросния град, а именно говорили за Орлеанс. Орлеанс е една игра, която много ми е трудно да опиша, това е една страхотна евроигра. Страхотна евроигра. Всъщност темата в Орлеанс няма нищо общо с Жана Дарк, освен нали, с град Орлеанс и с околните градове в Франция, в които вие се движите, вие сте търговци, които се движат. В тези градове търгувате, продавате стоки напред-назад, като най-готвената механика това нещо се случва е така наречената Dice Building, Back Building механика. Всеки от вас има едно пликче, платнена турбичка, в която поставяте чипове. Чиповете са различни средновековни люде. Играта се развива през средновековието, в средновековна Франция. Естествено, това са рицари, селяни, свещеници, писари и така нататък. Общото, те идват под формата на едни малки картонни чипове, всъщност качеството не е много високо на играта, но геймплей е брилянтен. Турбичката започвате с някакви определени чипове, в хода на играта добавяте нови и нови в нея и всеки ход вие всъщност бъркате в турбичката, вадите определен брой чипове, каквото хванете на случайен принцип, защото те стават все повече и все повече и ги използвате за да активирате различни екшени, да изпълнявате различни действия, които всъщност е worker placement игра. Обаче worker placement игра е изключително интересен с тази механика на backbuilding, в която вие всъщност определяте видовете си работници, пула си, ако мога така нарека, купчината си от работници, с която вие разполагате, като тези работници изслужат за различна дейност. Вие можете да се насочите, примерно, да искате да имате повече рицари, за да свършате повече работа или да имате повече свещеници, монаси в манастирите, за да активирате повече локациите, свързани с тях и така нататък. Орлеанс е една брилянтна игра. Една от най-добрите евроигри, смея да твърдя, към днешна дата още появявали се на пазара, въпреки липсата на тема според някои хора и въпреки, че според някои тя не изглежда много увлекателно, интересно, визуално. Аз лично я намирам за страхотно изглеждаща игра, между другото Орлеанс, много ми харесва арта. Арта е някакси издържан в изглежда малко като средновековните миниатюри, които може да... Миниатюри, като така миниатюри, си представите фигурки, а миниатюри, които се намират в средновековната книжина, които са били рисувани от писари в средновековието, така наречените рисувани или писани книги през средновековието. Не, спирам до тук да говоря, то продължението за мен съм един геймер през май Орлеанс, защото му пробвайте тази игра. Това бяха този път 10-те, доста изморително предложение в месеца на един геймер за май. Надявам се нещо да ви е допаднало от тях, надявам се да се спрете на 1-2, защо не и на всичките 10 и да ги пробвате през този месец, защото те са свързани с събития, случки, известни личности, въобще с неща станали през месец май, така че са идеални за едни тематични вечери с настолни игри. Аз бях Хицо от Bordy Lights, повече от блогът за настолни игри Bordy Lights може да намерите в линк, който ще поставя в описанието на това видео. До нови срещи, не забравяйте, нека играем заедно!